така, това, което след малко искам да покажа на Чичо, Ваню и Сами, ще пуснем по БР надолу, да се види от резултатите, че спрямо правата почти няма разлика, няма за какво се шмекерува. Но да не ме изпреварят, БР надолу, БР нагоре, ето вижте, 4 пъти пуснахме, 2 пъти долу-горе по БР нагоре или съвсем лек наклон, 2 пъти по БР надолу. Това, което се вижда, е, че Q-Stars е много по-песимистичен от Драгито, което е много по-оптимистично. Стои ето тук. След малко, хубав, доста стръмен, може да излее доста на Драгито, не вярвам да има някаква, кой знае каква разлика в секундите, в стотните и тем подобни работи. Иначе трябва да се извиня на Самуил, на Чичованио, така наистина на прав път винаги тук си гледам нещата, излее 0.95-0.70%, извинявай Сами, ако човек сбърка, трябва да се признае, нали? Ето го сега едно хубаво ерче надолу, надявам се вижда. Ето и ще издадем газ. 100. И вече почваме да се изкачваме, да видим сега какво ще даде Драгито. Охо, това е много оптимистично, наистина. Много оптимистично, между другото. Добре дадоха и двете. Наистина много оптимистично, не съм очаквал такива резултати. Значи пак аз съм в грешка. Пак аз съм в грешка, Чичо Сами. И за това се извинявам. Много оптимистично меря тая вечер. Не знам на какво се дължи. 8 градуса и половина е навънка. Това нещо наистина ме озадачава. Но вижда се, че като се пусне и по БР надолу, какви резултати дава колата. Точно по такива БР надолу не съм я пускал, между другото. Нали, не съм мерил на такова и онова 7.4 беше на по-малко БР-че, така че за първи път реших долу-горе, сам са набутах, че не са ми верни думите, нали, колко долу-горе. Но във форума съм писал, между другото, че ще даде около половин секунда. Максимум да даде половин секунда, долу-горе има я, като се замисли човек. Само че един рацер идва, исках и направата да пробвам. За съжаление идва рацер. И това ще е за сега. Да видим, да му изпревари бързо рацера.